Здравейте, приятели! Започва третият септемврийски брой на Фолклорна трапеза, предаването, което изучава кулинарните и музикалните традиции на българите. Днес основната ни тема са картофите. Историческата справка сочи, че тяхната родина е Южна Америка, там където е днешната държава Перу. Тук за малко ще отворя скоба, за да припомня, че и други земеделски култури, сред които доматите, царевицата, тютюна и фасула, също са американски и идват в Европа и останалия свят след 1492 година, когато Колумб открива Америка. В днешно време в България картофите са сред най-използваните хранителни продукти. Има още много неща да си кажем днес по основната ни тема за картофите, но хайде това да се случи след песен време. Порадвайте се първо на това музикално изпълнение! Песен за днес продължаваме по обявената вече тема – картофите. Ще започнем с наименуванията им в България. Те са много на брой и все интересни. Ще се опитам да изброя, надявам се правилно, поне част от тях. Патато, патаци, патера, промполе, барабой, кратох, компир. Според изследователите, името картоф е италианско, защото в Италия испанските патати получили названието тартофоли, което пък се преобразувало в картофоли, а по-късно в картофи. Точно това наименование се приело по Балканите и най-вече в България. В родопския диалект и до днес е съхранена думата патато, т.е. картоф. Вероятно, тук идва и наименованието на едно от традиционните ястия на родопчани. Пататник. В Родопите сме и е логично да покажем и ястие с картофи, нали така? Да. Какво ще бъде то? Ами нарича се пататник, много характерно ястие за родопският край. Необходими продукти, картофи, лук кормит, прас, извара или сирене, ориз, олио и кашкавал. Сега, необходимо е да приготвяме кори, които да разточим. Домакините тук ги приготвят и собственоръчно ги разточват, но ние малко ще съкратим технологията, понеже домакините са винаги заети и тази технология точене се прави повече от бабите, но и младите умеят да точат. Каква е последователността?
Най-напред намазваме тавичка с олио и покриваме дъното с разточена кора. Дали ще бъде домашно приготвена или ще бъде от готови кори, няма значение. През това време може би се подготвя плънката? Да, през това време се подготвя плънката. Необходимо е момичетата да разбият яйца. Слагат се от 6 до 8 яйца. Настъргват се картофите, като единия вариант е да бъдат сурови, другият вариант е да са сварени, но ние за по-бърза технология в момента използваме сварени картофи. Имаме помощнички в тази рецепта, така че ще стане бързо. Нека зрителите да наблюдават. Максимално бързо ще стане. Подготвили сме тавата, като сме покрили дъното с... Това е по един лист кора слагате, не повече? Да, по един лист кора е напълно достатъчно. Сега следва да настържим картофите. И смесваме всички продукти последователно. Всъщност основният продукт са картофите, той преобладава като количество. Да, заради това оттам носи името си пататник, понеже и вие казахте в началото, че още от древни времена препитанието на нашите хора, всъщност храната, част от храната, която са си приготвили, е на основата на картофите. И имаме много ястия, които са характерни. Овкусяваме. Ако сиренето не е достатъчно солено, добавяме и сол. Характерната подправка тук е джоджина. Той придава много специфичен вкус. Неповторим вкус. Цялото количество картофи ще използвате? Ами да, тавата е доста голяма. Около 1 кг картофи. Независимо дали са в сурово или в сварено състояние. Момичета в същото време са приготвили останалите продукти. Разбили са яйцата. Лука е почти готов. За да се получи добра консистенция, впоследствие може към сместа да настържим и малко кашкавал. Така. Добавим я яйцата. Лукът и пръзът. Лукът може да бъде настърган, може да бъде и нарязан. Има и предимство да бъде нарязан, понеже се усеща вкуса. Разбъркваме. Тук ще добавите и подправките. Да. Добавяме сиренето или изварата. Тук в Родопите имате един продукт, който наричате урда. Подобен на изварата или това е изварата? Това е изварата. Значи този продукт се приготвя от мляко, млечен продукт е. В майндрите се приготвя по различна технология след пастеризирането на млякото и след приготвяне на сиренето. Става един продукт, който се прави изварата, а пък тук при нас бабите са го приготвили след като са избивали айрян. Значи това нещо се приготвя последния начин, подквасва се кисело мляко, след това се избърква в едни специални бурилки, даже можем да покажем след малко такава стара бурилка. В последствие са измислени и са усъвременени, има и такива, имаше направени на ток. И ориза можеш да добавиш. Така че след като се избие маслото, остава айрян, който се сварява след завиране. Течността се пресича, се образува изварата, посолява се, отсежда се и така се получава. А самото име е урда, откъде идва? Звучи ми старобългарско. Ами да, така сме заварили термина и така си го използваме. Даже ние тук повече си използваме този термин урда, отколкото извара. Ще добавим и малко сол. И малко олио или разтопено масло.
Разпределяме сместа по цялата повърхност. Сговорна дружина. Да. Исках да кажа за тази технология, че се използва при доста наши ястия, като се започне от клина, пататника, урденик. Изпичането е подобно. Изпичането е подобно на клина върху печка на дърва, върху повърхността на печката на дърва. Затова това ястие не може много да се приготвя в райони, в които... Няма такива печки. Няма такива, да. И всяка домакиня, колкото и да са усъвременени нещата, в къщата си гледа да има такава печка, за да може да си приготвя това ястие. След като вече сме подредили пататника, настъргваме кашкавал по цялата повърхност. Който допълнително ще обогати вкуса. Допълнително ще обогати вкуса и ще спомогне да се получи по-плътна консистенция. Във вид на спойка от яйцата и кашкавала. Достатъчно. Така, сега листата се загъват навътре. По принцип, когато е точна кората, бабите точно преценяват и правят кора, която е равна на диаметъра на тавичката, но тук ние като използваме готови кори, ще го постигнем това нещо, като направим добро подреждане. Пак с две кори. Слагай още една ни. По повърхността подреждаме масълце, топчета. Това също е много характерно за вас. Ами да, маслото е един продукт, който се произвежда и се прави от бабите ни от дълбока древност. И се използва в много ястия и другото, което е, има така висока хранителна стойност, защото като трябва да работят на нивата и като направят качамак и го, казва се, да го забелят с масло, и те са сити през целия ден и имат много енергия, за да продължат работа. Сега следва изпичането. Следва изпичането върху повърхността на печката, като много внимателно трябва да се осъществи този процес, защото има вероятност от загаряне. Даже има специално приспособление, което се поставя под единия край на тавичката, за да няма загаряне в средата. И така, последователно, домакинята наблюдава, при запичане на този край се върти лекичко и последователно се изпича цялата повърхност. След като е готов пататникът и клинът също по този начин се пече, оставя се леко да изтине и се обръща върху кръг за точене. Много е интересна тази технология на обръщане. Може ще снимаме и този момент. Очакваме най-атрактивния момент от приготвянето на този пататник, а именно неговото обръщане. Майсторство се иска тук, нали? Здрави ръце! Да, след като пататника е готов вече от едната страна, слагаме кръга отгоре и го обръщаме, за да може да се изпече от другата страна. Страхно. Изпекал се е добре. Добре е изпечен. Слагаме мазнина в тавата и го връщаме обратно. И тогава продължаваме да го печем от другата страна. От другата страна трябва да изглежда да, подобно на тази. По същия начин. Да. Пататник. Необходими продукти. 1 кг картофи. 1-2 глави крумит лук, 1 стрък праз, 80 грама ориз или фиде, 100 грама сирене или извара, 6 или 8 броя яйца, сол, джоджен, 140 грама краве масло, 100 мл олио, 1 пакет домашно точени кури. Thank you.
След като видяхме първото картофено ястие за днес, сега следва да отделим няколко минути, в които да поговорим и за хранителната стойност на картофите. Картофите имат високо съдържание на въглехидрати и съдържат белтъчини, минерали, особено калий и витамини, включително витамин С. Прясно извадените картофи съдържат повече витамин С от съхраняваните дълго. Младите картофи имат предимството, че съдържат по-малко токсични химикали. Тези картофи са чудесен хранителен източник. Обелени дълго съхраняваните картофи имат по-малка хранителна стойност, въпреки че все още съдържат калий и витамин С. Картофите имат висок гликемичен индекс, който ги изключва от много диети. От картофи могат да се произвеждат също нишесте, брашно, етилов алкохол, декстрин и фураж. Картофите се приготвят за ядене по много начини – субелките или белени, цели или нарязани, с или без подправки. Картофите се пекат цели и нарязани, могат да се варят, да се готвят на пара, да се пържат. Парчета картофи са често срещана съставка в различни яхнии. В България картофите са важна съставка в много национални ястия – пататник, гювеч, мусака. Сега нека да видим поне дозина ястия с картофи, приготвени от участничките в ежегодно провеждания в село Добри дял – празник на картофа. Да поговорим конкретно за тази изложба. Колко души участват в нея, колко ястия има тук? Ами вие както виждате, че от селото дойдоха много хора да участват, но специално като кулинарни изяви се записаха 20 човека. Значи самата изложба показва кулинарна, че имаме ястия като салати, ордьоври, предястия супи, имаме като основно ясте и така наречените десерти, които вероятно аз не всички съм опитала още, но те ги наричаме десерти, защото торта от картоф, мафини от картоф има, вие ще видите. Така, разнообразни ястия са приготвени от картофи. Кое е най-традиционното ястие за Добри дял? Има ли такова с картофи, което тук е представено? Не мога да се спра точно на едно определено, но чорба, супа от картофи, мусаката, картофеното пюре, картофените кюфтета. Това е което аз от малка, от баба ми, от майка ми съм научила и го правя, готвя го вкъщи. А сега това разнообразие, което мисля, че днес ще видите, е факт, че може и от картоф всичко да се направи. Има конкурсен характер. Какви са категориите, в които ще се раздават награди? Ами нашето мило и компетентно жури, защото в членовете има и готвачка, която от цял живот смислен се е работила в тази област. Ще бъдат раздадени скромни сувенирчета и грамоти на най-вкусно сготвено с картоф, най-добра визия на сготвено с картоф и за най-многообразно представяне на определена участничка, най-много ястията е приготвила. И такава награда ще има. Участвахте в кулинарния конкурс, от който спечелихте първа награда в категория за вкус. Нека да ни представите ястието, с което победихте. Това е едно предястие, което се има картофи сварени, кремвирш, може да се сложи и шунка, краве масло, краставички, яйца, сурови и сварени, пушено сирени, кашкавал и отгоре галета. Сварявам картофите около кило и половина, намачквам ги, слагам вътре 3 сурови яйца, слагам сол, слагам и магданоз. Всичкото го обърквам и след това го разделям и вътре я слагам шунка или тук в момента кремвирш. Разделям на 3 части
сместа, като първо намазвам с половин пакетче крави масло яенско стъкло тенджера. Обилно го намазвам и го посипвам обилно с галета. След това слагам от картофите едната част, след това слагам вече кой както иска пожелание. Отдолу рязани краставички, яйце, чушка печена, морковче, след това пак слагам от картофите, отгоре слагам сирени или кашкавал настърган, краставички. Краставички, яйце, от сместа, която сме си нагласили, се слагам. След това пак от картофите, но забравих да кажа, че в картофите съм сложила и половин пакетче крави масло. И най-отгоре с картофите. Всичкото го притискам, заглаждам го и го посипвам обилно с галета. Престоява ли така в този вид в хладилник? И го слагам веднага в фурната да се пече. Пече се около 30 до 40 минути с капак, като около 25 минути го пика с капака. След това махам капака и го оставям така да се пече и да се получи коричка, понеже то горния край е отдолу, това е, и се получава от самата галета и на коричка. И след 2-3 часа го изваждам вече от тенджерата, защото той трябва да, кравето масло трябва да се състини и да може да излезе. Значи консумира се студено? Да, консумира се студено. Може за предястие, може за гарнитура. Аз съм го сложила и за гарнитура. Обаче за предястие е много хубаво. Участвате в кулинарния конкурс. Нека да ни представите ястието, с което станахте победител в категория за най-добра визия. Ами това е една тортена, картофена торта, която се слага за предястие. Може да ни кажете рецептата, ако желаете, разбира се. Ти в картофено пюре, малко черпипер, чубрица в картофеното пюре, слага се картофено пюре, след това краставички настъргани, след това яйца, след това сирени, най-отгоре пак картофи, картофено пюре и с майонеза. И това е, от внучката ми е решила така да го правим и с нейно съдействие правихме аранжимент. Визията е съвместна. Да, съвместна е визията. Едно от мен е, друго от нея. Тя ме накара да направя картофено пюре с крави масло и мляко и с едно шприци направихме, защото аз торта така правя с такъв шприц. Направихме шприца, сложихме малко маслинки, салатка, трошийка и... Често ли приготвяте тази торта вкъщи? Абе, в интерес на истината не съм я правила много често. Ама сега, като казаха за картофено, и аз веднага викам, даже снаха ми, тя ми я каза. Така. Какво друго умеете да приготвяте с картофи? Моя мъж най-много обича картофени кюфтета. По-напред не ми ставаха, обаче от скоро време много добре ми стават. Не се разпадат, съвсем обикновени картофено пюре, с лук, с едно яйце, без брашно. А отглеждате ли си в градината картофи? Това са наши картофи. Какъв сорт са? Са нашите, ами, най-различни. Пикасо имахме, аринда, но тая година нямаме аринда и домашни. Вие сте участничката с най-много ястия, направени от картофи. Бихте ли ни ги изброили? Да кажете първо колко са тези ястия? Ястията са 9, като основно, супа имам, основно ядени и като десерт солена картофена торта. Тук на тая маса имам като, той е написано сърдечно, происшествие за влюбени, чудесно бензе за бира. Така, това е мартинска салата, от картофи, нали, тия розички са направени, за ракия. Това е зимна салата за вино, картофи и царевица. Като основното е картофите. Ами... Да кажете рецептата на тортата от картофи, може би ще е любопитно за нашите зрители. Най-отдолу картофи настъргани. След това кремвирш настърган, яйца и кашкавал. Нали, на редовете слагат. И после пак се почва картофи, пак
кремвиш, кашкавал, яйце и най-отгоре се завършва с картофите и се залива с сметана и кисело мляко, направена смес, и най-отгоре орехи се слагат. Вие имате ли любимо ястие от картофи и такова, което често готвите вкъщи? Ами, може би гювече с картофи, с свинско месо, който също имам участие, съм с мала с такова ястие. А най-старото ястие, което знаете от майка, от баба, кое е? Ами най-старото картофено пържено пюре. И него го имам там. Пюрето, нали, като е готово, посолявам си го на вкус, слагам олиото да заври, малко червен пипер и слагам картофите, бъркам докато поеми олиото. И това е. Картофите са най-популярната и отглеждана кореноплодна култура в света. Нареждат на четвърто място по обем на суровата продукция след ориза, пшеницата и царевицата, именно картофа. През 2013 година консумацията на картофи на човек в България е била 30,8 кг, докато през 2012 година това количество е било 31,2 кг. Сред най-големите производители на картофи в света са Китай, Русия, Индия и САЩ. След тази информация, хайде да видим още една интересна рецепта с картофи. Този път от град Баня. Какво е? Постно ядене, което са правили едно време нашите прадеди, защото не са били толкова богати и са се задоволявали с постни яденията и са търкали картоф на ренде.
който като се стърка, му се слага малко чесън, се нарязва, малко лук и олио без вода и така се запича в тавата и предполагам, че е вкусно. Ще го пробвате, за да може да го рекламирам и който иска да си го направи. Картофа суров ли трябва суров да бъде? Е картофа, лука, всичко е на сурово. Разбърква се с олиото и така се пече. Интересна рецепта. Ти да. От кого я знаеш? Това го знае от моята баба. На доста години е това. Аз ти колко често го приготвяш вкъщи? Те са си го приготвили едно време много, обаче ние сега много рядко го приготвяме. Почти не пустим, обаче си го приготвяме. Пак да повторим, че се пече във фурна на каква температура и колко време? 80 градуса за около 20-25 минути е готово. А по какви поводи се е правило? Това се прави само на бъдни вечер, когато се ядат постни яденята. Иначе, когато на човек му се прияде. Когато пости. И не постим. Добре, хайде тогава да сипим, за да го опитаме какъв вкус има. Именно. Заповядайте. Лъжицата малко е нетрадиционна. Има много характерен вкус. Не се усеща картофа, ами някаква една така специфична спойка на всички продукти. Много е вкусно. С две думи много е вкусно. Никаква подправка няма вътре. Абсолютно. Чесън, кромит лук и картоф. И олио. Това са четири съставки, които просто... Всяка от тях си е дала своя вкус. Да. Но едно време са измислили такива храни, които просто са ги засищали и са били лесни за изпълнение и вкусни. Ами, тогава остава да провокираме нашите зрители да си запишат рецептата и да го приготвят. Ястие с настъргани картофи. Необходими продукти. Картофи 1 кг. Чесън 1 глава. Зрял лук 1 глава. Олио 50 мл. Сол – една супена лъжица. Oh!
Сега е време и за рубриката Етнонаходка. В следващите минути във фокуса на нашето и вашето внимание ще поставим група за автентичен фолклор Здравец към пенсионерски клуб Свети Георги, град Поморие. Ще останете впечатлени от чутото, затова ви съветвам да останете пред екраните и в следващите минути. Нека да се представите най-напред, има и фамилия. Казвам се Петка Златинова, ръководител съм на група за автентичен фолклор Здравец към пенсионерски клуб Свети Георги, град Поморие. Кристина Костадинова, член на групата съм. Нека да разкажем за този състав, кога е създаден, с каква идея. Групата е създадена преди 10 години, всъщност това е 11-та година от историята на групата. Идеята и философията на тази група е да се запази автентичният фолклор в неговия първичен вид. Изпълняваме изключително и само автентични народни песни от село Козичино, еркечки фолклор. Дрехите са ни абсолютно автентични, правени са от баби, прабаби. Така че автентичният фолклор е нашата философия. А как се набавяте песните за репертуара? От кого ги вземате? Имате ли записани, архивирани такива? Репертуара на групата е около 60-70 песни, доста богат. Стараем се да го поддържаме и да издирваме нови песни. Издирваме ги в самото село. По-голямата част от жените са преселени оттам и те ги знаят от своите майки, баби, така че най-възрастните членове на групата са тези, които са ни извора за репертуара, за целия репертуар.
песенния фолклор от това село? Най-характерното е, че техният песенен фолклор е запазен и до днес. И до днес там се празнува Лазаров ден, и до днес жените се събират на бабин ден, пеят, танцуват по начина, по който го направихме ние днес на тази сцена. Коледуването е запазено. Това е едно село, което и в 21 век е пренесло истинските, автентичните български традиции. Няколко думи за хорото, което представихте. Хорото е от село Козичино Еркеч, нарича се Кългамашката. Изключително старо е, едно се играе и до днес. Знаят го и децата ни, така че предаваме го и на следващите, които идват след нас. Какви са впечатленията ви от фестивала и за кой път съставът участва в него? Нашият състав, аз се опитах да пресметна колко пъти участваме, но не можах да пресметна. Ние сме ежегодни участници и в Европолк, и в Фолк, и в световния шампионат, така че впечатленията са ни. Прекрасна организация, много различни групи, много шарени състави, всеки състав носи своето очарование. Много добри впечатления. Благодарим ви и ще продължим да участваме. Надявам се, приятели, че днешната ни среща в фолклорна трапеза беше интересна и полезна за вас. Сега се налага да приключваме, но вие бъдете с нас и след седмица, когато ще говорим за тиквата, една от традиционните есенни храни. Ще ви осигурим информация за историята на тиквата, употребата и ползите й за човешкия организъм. Очаквайте ни! За днес, довиждане!